Не. То нещо по живота ни. Нещо под живота ми. И, имаш го у вас. Завършвам на Р. Ще го дислайка, че много грозно да рисуваш. Брат, между другото, разбира се, не се бавам. После като разбереш, че нищо са такова. При... Тук има копчета. Тук има копчета. Копчета. Монитор ли да я знам? Не бе! Ма то си мята много. Принтер. Ма както и че не е принтер. Това е